Ела да видим тати къде е. Жак! Хайде да ходим нататък. Хайде тати да снимам патенската пак време. Къде отишъл този татко, бе? Къде отишъл този татко там, бе? Я го хвани, мама, хвани го. Как се омайва направо. Чули се на къде тръгне. Тук по-интересно ли, мама, от Владовата градинка? Мисля, че със сигурност тук ще стане по-интересно.